Най-добрата разходка в летните горещини е разходката в планината. И ако ви се струва, че за няколко часа няма нужда от подготовка, много грешите. Най-малкото тук слънцето може да ви изиграе лоша шега. Разбира се, слънцезащитни неща, кремове, очила, шапки е добре да имаш, за да си така горе-долу защитен на откритите части на над 1800-2000 метра, където вече слънцето е много силно. Никога не си позволявайте да тръгнете с джапанки или с сандали в планината, или пък както съм аз, с такива обувки. Планинските обувки е добре да обхващат глезена, да са високи, да го стягат него, за да може, когато човек стъпва по неравни маршрути, да не се изкълчи случайно от глезена. Добре е да са водонепропусливи, защото сега е топло и сухо, обаче сутрин рано планината навсякъде е влажна, има роса. Може да завали случайно, долу пак на най-низкия слой тревата става мокър, влажен. И затова си иска водонепромокаемост на обувките. Много хора не го знаят това нещо и тръгват примерно по езерата с джапанки. Там това вече им изиграва лош шега, защото кръка се хъзга в тях. Затова поне маратонки, съвета ми е даже ако може туристически обувки да си взимат хората, поне за по-високата планина. Ако искате да сте добре екипирани, не пропускайте да си вземете и щеки. Щеките ги препоръчваме за това, че при ходене доста повече намаляват стреса на колената. И човек може по-големи разстояния да измина с едни щеки. Те и с гавани специално трябва да се разгънат, нали, да вземат някакъв размер специален. И фиксира се и човек си ги ползва за каквото му трябва. Нагоре-надолу. Особено надолу, особено по стръмен наклон, много помагат тези неща. Колкото и да искате да се откъснете от забързаното ежедневие и да оставите вкъщи всички връзки за комуникация, не го правете, предупреждава водача. Ето той се обажда. Нещо, като трябва да се обажда. Много препоръчвам и лято и зима телефон зареден. Защо? Защото ако ние се изгубим, звъниме на приятели, на близки, звъниме на 112, звъниме на Смърница спасителна служба, те идват и ги помагат хората. Зимата особено трябва да е зареден телефон, защото пада батерията бързичко. Лятото по-издържа. Една от опасностите да се загубите в планината, разказва Кирил. Затова препоръчва в раницата да сложим и карта на местността. Лятото може да се изгуби човек, затова трябва да си планира маршрута, като гледа маркировка, карта. Една от сравнително новите табелки тук в парк Витоша е тази. Споделен маршрут пише тук. Идеята е да могат да се използват тези пътеки едновременно от велосипедисти и пешеходци. Преди години нямаше велосипедни туристи по тези пътеки, тогава велосипедите бяха с тесни гуми и не бяха за планина. Когато излязаха планинските велосипеди, вече много хора почнаха да карат, и аз също, по планината. За да нямаме неприятности, и едните и другите могат да се ползват тези пътеки. Въпросът е да се знае, че има такъв път, по който всеки да кара с така определено внимание. Тази маркировка означава, че се намираме на територията на природен парк Витоша. В България знаците за маркировка са такива, в други страни обаче не са такива, са кръгчета. У нас в България стрелката на маркировката посочи и посоката, в която да се движиме. И така сме свикнали, така ходим навсякъде. В други страни това кръгче ти показва само, че си на правилното място, обаче на къде да тръгнеш, наляво ли, надясно ли, ти не знаеш. България също пише, че цвета на маркировката означава, че ако тръгнеш по този цвят, стигаш от точка А до точка Б. Това те води примерно от хижа Мальовица до хижа Мусала, червения цвят. Знаем го това, ходейки така в чужбина, там червения цвят значи съвсем друго нещо, значи степента на сложност на маршрута. И човек може да се обърка без да иска да тръгне по червена или по зелена, което да не е за него въобще. Освен това, в планината времето бързо може да се промени и ако не сме подготвени, може да се окажем неприятно изненадани. Даже имаше поговорка да не тръгваш зиме без турбичка, т.е. без храна, и лете без зъбичка, т.е. без дреха. И ако мокрите дрехи за някои не са голям проблем за всички могат да се окажат внезапно появилите се грамотевици. Особено ако носите селфи стик и искате да запечатите този миг. Значи въпросът с всички вдигнати предмети, особено тези пръчките за селфитата, които може да са метални или щека или каквото и да е, това ни прави гръмоотвод. Също ако сме сами на равно място, както е равното място, ние сме тук, ходиме, трябва да се скриеме или в гъста гора, или в някакво затворено помещение. Хижа, беседка, кола, идеално. Но да не стоим самички на равно място, защото ставаме най-високото част на това поле и там потенциално може да ни удари. Мълнията търси най-близкото нещо да се разреди електричеството. Дори на този опитен планински водач му се е случвало да изпита гнева на Зевс, но на френска територия. Монблан.
един от най-високите в Европа. Не е най-високия, да. Най-високия във Франция. И на върха се снимаме. Обаче там мъгла или облак, нещо такова. Нямаш добра видимост. И за да ме снимат в по-геройска поза, още преди селфитата, дигам щека, е така. И си каза, нали, е, така, така ме снимай, моля те. Усещам нещо те шокира, нещо минава през тебе, нещо не е вред. И си казвам, бе, явно от височината нещо това боли. Я да направам така. Аз снимаме така с щеката, примерно. Същото усещам, че през щеката минава електрически ток от това нещо, което е облак ли, мъгла ли, каквото и да е то. Ти си на най-високото място в околността, има електричество в облака и то минава през тебе. Веднага лягаме в снега, горе, например съм до сняг, лягаме и почваме да пълзиме. И тогава човек си чуди сега, да хвърля ли тази щека, защото е метална, или да я пазаш, защото е скъпа. Много скъпо за здравето ви може да излезе, ако сте забравили да вземете чантичката за спешен случай. Нещо много ценно. Първа помощ. Лепенки за рани, за ухапвания от някакви комари или не дай си Боже, по-сериозни неща. Крема за слънце. Сега бинтове не е зле да има човек. Ако трябва, ако нещо се навехне, да може малко така да си стегне. Да си стегне място, да. Може нищо от това, което показахме, да не ви се наложи да използвате. Хубаво обаче то да е с вас. Не забравяйте и най-важното. Добра компания и чудесно настроение.